чуеме Божието Слово, което за нас тази сутрин се намира в Евангелието на Йоан, глава 20, 19 до 23 стихове. Нека дадем внимание за това, което ни говори Божието Слово. А вечерта на същия ден, първият ден на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрали учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и каза: «Мир вам!» И като изрече това, им показа ръцете и ребрата си. И учениците се зарадваха, като видяха Господ. И Исус пак им каза: «Мир вам! Както аз изпратих, както Отец изпрати в мене, така и аз изпращам вас». И като изрече това, Дух на върху тях им каза: «Приемете Святия Дух. На които простите греховете, простени са им. На които задържите, задържани са». Амин. Нека Бог да благослови тези думи от Своето Слово. Това е един текст, който говори за великото поръчение, което ни оставил за нас, записано от перото на евангелист Йоан. Нека имаме предвид в нашата молитва сега сестра Лили Чандарска, майката на Ани и на Радица, която има проблеми с сърцето, ритмия и е в болница, ненадейно от вчера. Господи, благодарим ти за това, че си показал своята милост, като си ни открил пътят на живота. Открил си ни себе си, открил си ни и нашата греховност, открил си ни Твоят стандарт, записан в книгата на книгите, Библията, Твоето Свято Слово. И затова то е основно в нашето събрание всеки път, когато го четем и когато го отваряме, знаем, че лъха живот за нас и ние искаме да го приемем. Искаме да вдъхнем от този живот. Така както ти вдъхна, духна върху учениците, Святия Дух, ние искаме да вдъхнем твоят живот, твоята атмосфера, да издишаме чрез покаяние, изповед, онези неща, които са били от света, които са били недостойни, които са били грешни. И да вдишаме твоята атмосфера, твоят кислород, от който от небето. Благослови всеки един, които сме дошли тук, за да се поклоним в истина. Благослови усилията ни да живеем по Твоята воля. И знаеме, че ако сме се провалили, Ти си останал верен. Знаеме, че можем да дойдем да търсим прощение, да търсим възстановяване, да търсим освежаване. Благодарим Ти за престола на благодата, който и днес е пред нас. Достъпът е отворен. Завесата е премахната. Благодарим Ти за изключителното достоинство, което ни даваш. И когато се чувстваме недостойни, пристъпвайки към хляба и към виното, вдъхни ни Твоята увереност. Дай ни ново посвещение, ново преразглеждане на живота ни, нова цел, нови мечти, ново видение. Господи, искаме да се помолим сега за хора в нужда, за трайно отсъстващите от събранието по различни причини. Пастир Христо Количев, Давид, който трябва да премине през още една операция, молим те да го благословиш изобилно. Молим се и за също така за сестра Лили Чандарска, която ненадейно е постъпила в болница. Ние не знаем с подробности, но ти знаеш. Молим те да я посетиш чрез духа си в този час. Молим те да ръководиш ръката на лекарите. Знаем, че често в почивните дни отсъстват лекарските екипи, но те молим за адекватно лечение. Най-вече твоята намеса, защото никой няма около нея в този час. Молим те да я благословиш изобилно. Молим се и за всички, които изпитват радост от това, че ти си ги свързал с връзките на
са едно. Молим те да ги благословиш и съобилно. Всички млади, всички онези, които прекрачват смелата стъпка, чрез упование и изпълнение на Твоето Свято Слово. Благослови и съобилно. И в тези последни дни от месец август, молим да благословиш тези, които отсъстват и са на почивка, тези, които пътуват, тези, които се връщат. Молим те да благословиш и този народ. Въпреки превратното време, ти си ни запазен и ти пазиш границите. Молим те да продължиш да благославяш този народ, който още не се обърнал към тебе в пълнота, който още се лута и търси различни сили и начини за успех. Молим те за твоята църква да облечена с тази власт, която ти даваш чрез духът и чрез твоето слово. Благословено да е името ти. И сега се молим с молитвата, която съм оставил да казваме заедно. Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да бъде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни увежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, и силата, и славата, вовеки. Амин. Ще спрямо още един хим. Мен води Велик Божия. 544. Внимание. И днес ще обсъдим това, което евангелист
Йоан не остава по този въпрос. Когато Йоан пише това последно по хронология Евангелие, той го пише за всички хора от Римската империя. И не е случайно, че тази заповед се намира в контекста на кръста, възкресението и изливането на Святия Дух. Останалите евангелисти завършват своите евангелия с великото поръчение в различни форми. Но тук Йоан ни го предава в момента, в който за пръв път 12-те са събрани след възкресение. Определено Йоан има какво да ни каже и великото поръчение със сигурност важи и за нас днес и за нашето време. Съвсем ясно е, че така като Йоан не ни дава пълния разказ на възкресението, така не ни дава и пълното поръчение. Всичко, което е казал нашият Господ, по която е да е тема, трябва да бъде представено комплексно, за да можем да напаснем цялата картина, да я видим в пълнота. Поръчението в Йоан 20 глава трябва да бъде разгледано заедно с поръчението, записано в останалите евангелия, особено в Деяние 1:8, където се казва: но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене. Ние трябва да бъдем Негови свидетели и трябва да получим сила от свише, за да бъдем свидетели. Затова ще ви покажа, че този текст от Йоан е съвсем тясно свързан с служението на Святия Дух, за да имаме тази сила. Възкресението наистина е останало отпечатък в личния живот на всеки. От апостолите, от учениците. Но значението на възкресението не се изчерпва с това. Ражда се една общност, обединена и овластена от Духа в една грандиозна мисия. Истина, вярата се ражда в личната среща с живия Христос. Но израства, тази вяра израства и съзрява само в съвкупността от вярващи, от общността в църквата на живия Христос. Личните взаимоотношения с Христос намират израз в общението с другите вярващи. Затова те бяха събрани заедно в този момент. Да се подкрепят и да се молят. Затова и ние се събираме заедно. Казва ни се, че вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена, поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата им и каза: мир вам! Разбираме, че мястото, където са събрани, е къща в Ерусалим, вероятно същото място, на което ги е намерила Мария Магдалина с новините, че е видяла Господа, в 18 стих на същата глава. И може би това да е същата къща, където са празнували три дни преди това Господната трапеза. Учениците са били все още там, тъгувайки за случилото се. Това появяване на Исус се случва вечерта на същия ден. Те едва са избягали от ареста при Гецимания и осъзнаваха, че като ученици на един, който е наречен опасен елемент, агитатор, те са под подозрение. Затова предприеха правилната в кавички тактика да се скрият, да не бъдат забелязвани от храмовата стража и от римските власти. В нашите версии на Библията се говори за врата, но в други се говори за врати в множествено число, което е разбираемо, тъй като всяка къща има няколко врати, поне две. Една при входа, друга за стаята. Къщите тогава са били оборудвани с мандало и ключалка. Вратите с тежко мандало са предпазвали от нечие незаконно нахълтване. Те са се плъзвали с инжир, и който е прикрепен на вратата и рамката. А появата, изненадващата поява на Исус предизвика страх и учудване. Защото прославеното тяло на Христос може да преодолява прегради и не подлежи на законите на материалната вселена. Учениците обаче го познаха, въпреки че бяха изплашени. Мир вам, казва той, с този общоприет еврейски
поздрав шалом, който до днес се използва. Изразът мир, мир вам може да служи и като една формула за откровение. Когато Гедеон е скован от страх или приведа на ангел Господен, Бог му казва: мир на тебе, не бой се, няма да умреш. По подобен начин ангел окуражава изплашения Данил: мир на тебе, да, крепи се. Така че поздравът на Исус към учениците, повечето, които избягаха от мястото на разпъването, цели да ги успокои и да им даде сила, да им даде ново откровение, което наистина последва. Когато свърхестественото се докосне до естественото, обикновено посланието е мир вам, не бой се. Неговите думи към учениците, когато неговата божествена природа докосва тяхната човешка природа, са мир вам. Това е мирът, който идва от това да бъдеш оправдан чрез вяра в Христос, който дава мир с Бога. И като рече това, показва им ръцете и ребрата си. И зарадваха се учениците, като видяха Господа. Каква промяна? От тъгата, от загубата, от притесненията, от оплаката, радост. Макар и с прославено тяло, Исус им показва белезите, пироните и прободените ребра, които присъстват. Имаше тази приемственост между физическото тяло на Исус, отземното му пребиваване и новото тяло. Имаше една странна прилика с тялото, което бе приковано на кръста. Това са белезите, които той получи заради нас. Той беше наранен и беше белязан, за да можем ние да бъдем представени без петно или бръчка пред него. И сега стигаме до същността на великото поръчение, предадено от Йоан. Исус не е решил само да ги увери, че е победил смъртта. Това беше страхотно. Той идва да ги опъти и да ги подготви за онова, което ги чака за напред. И ето второто: мир вам. Както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. Тук откриваме на първо място значимостта на служението, което предстои за учениците. Ако нямаше възкресение, учениците нямаше да имат никаква мотивация да поемат мисията в неговото име. Но тъй като той е възкръснал, старото посещение да бъдат негови свидетели, дадено по-рано в неговият земен път и изложение, става още по-затвърдено и по-обземащо за учениците. Първият поздрав мир вам е имал за цел да отложи вълненията, породени от страха им. Второто мир вам се отправя да успокои тази бликнала, необуздана радост, за да могат да се осъзнаят на време и да изслушат последвалото пълномощие. Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. Това е същината на великото поръчение, представящ Исус като изпратен син. Има една единствена думичка, която представя мисията на църквата, мисията на моето и на твоето свидетелство, и тази думичка е изпратени. Изпратени. Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. Библейският образ на единствен истински Бог е на един велик и постоянен изпращач. Бог изпраща на земята дъжд и слънце, бури, наказания според своето провидение. Бог изпраща своето Слово, изпраща своя Син, изпраща своя Дух, изпраща своите служители със своето спасение по всяко време и на всяко място. Така че виждаме една приемственост, която е важна в Стария Завет, така и в литературата между двата завета. Бог изпраща пророк Натан да изобличи цар Давид за греха му. Изпраща пророците Исаия, Еремия, Илия, Агей, Захария. Изпраща Йоан Кръстител като предтеча на Исус. Изпраща своите ангели, вестители да свидетелстват на църквите. Изпраща Святия Дух на земята. Изпрати едни оплашени ученици, които превърнава в безстрашни апостоли от
даде живота си за истината на благовестието. И така, първо, Божият син е изпратен от Отец, който прави Исус първият мисионер с божествен произход. Второ, на свой ред Исус изпраща своите ученици, които ги прави мисионери на благовестието. В случая Исус е както изпратеният, така и изпращащият. И трето, Святия Дух е изпратен от Бога като невидим, но реален, можем да кажем, таен агент, който действа сърцата на хората. От други места в Евангелието на Йоанн научаваме, че Святия Дух е изпратен от Бога да свидетелства за Христос и да обвини света за грях, за правда и за съд. За църквата служението трябва да е точно толкова важно, както е било за Исус. А така ли е? Така ли е за нашата църква? Когато осъзнаем, че Бог е Бог на служението, то тогава призивът да се уподобим на Него придобива реално измерение. Степента, в която е отделният човек и църквата са се посветили на служение, е мерило, доколкото те са се уподобили на Бога. И ние забелязваме една неравномерност, една дисхармония. Има някои от вас, които са отдадени в много голяма част от времето си на някакво служение, а други, които предпочитат да приемат или не отдават обратно на Господа. Мисионерството, служението на Бога не е само работа за Бога, но и работа с Бога. Ние сме Негови съработници. Както Исус е изпратен и Му е възложено да свидетелства за истината, така и ние сме изпратени и е възложено специално поръчение. И със силата на Святия Дух ставаме съучастници в Божия план и намерение да примири света със себе си. Апостолите заявиха пред юдейските началници следното. Ние сме свидетели Нему за тия неща, както е и Святия Дух, когато Бог даде на уния, които му се покоряват. Деяния на апостоли 5 глава 32 стих. Има едно съвместно свидетелство на всеки от нас. И Святия Дух е от голямо значение. Чрез думи и дела ние възвестяваме истините на благовестието. И Духът не дава сили да свидетелстваме, и така Той прави онова, което ние сами не можем. Святия Дух свидетелства вътрешно в дадения човек, докато ние свидетелстваме външно. Нашето свидетелство е важно, но само на нивото на физическото възприятие. Само свидетелството на Духа може да говори така, че да докосне по-дълбоко душата и да промени отвътре сърцето на човека, което ние не можем. Святия Дух обаче употребява нашето човешко свидетелство в своята божествена дейност по прилагане спасителното Христово дело в сърцата на хората. И ние отново трябва да преценим, да оценим факта, че сме изпратени. Всеки един, който е дошъл с покаяние и вяра в Исус, който е преживял това обращение, той е измежду тези, които се наричат изпратени. Трябва да преоценим нашето служение като изпратени. Защото ще има мнозина, които един ден ще бъдат отпратени от Божието присъствие в вечно осъждение. Колко ужасно ще бъде това за някой. Това е значимостта на служението, което откриваме на първо място това поръчение. На второ място виждаме властта в нашето служение. 22 стих се казва, Той духна върху тях и каза, приемете Святият Дух. На които простите греховете, простени се, на които задържите, задържани се. Исусовото служение продължава в нашето служение, затова нашето дело е облечено в Неговия божествен авторитет. И този текст символично представя обещанието за скорошното изливане на Святия Дух. Не е действителното му даване в момента с това дъхване. А то се случва, знаем, 50 дни по-късно, денят на Пересадница. Гръцкият глагол означава вдъхна над,
а не вдъхна в. Тук в момента на съребята към учениците си Исус ги създаде и завърши като едно ново общество, предвкусвайки изливането на духа в пълнота, не след дълго. Това вдъхване на духа ще им дава сила и сигурност за този труден период между неговото възнесение и реалното идване на Святия Дух на Петдесетница. Те трябва да стоят да чакат да се молят. Все пак това вдъхване на духа, Исус искаше да научи апостолите кой всъщност е духът. И докато учениците не разбират кой е духът, те няма да са в състояние да го приемат. И днес има като че ли християни, които не разбират кой е духът. Приемат го само като сила, не като личност. Изливането на духа на Петдесетница е обусловено до голяма степен от този разговор, който се случва там, веднага след Възкресението. Да разберат кой е Святия Дух, кого да очаква. Делото на Святия Дух, живота на всеки един от нас е наистина ключово. То намира израз както в обращението, което включва покаяние и вяра в Христос, което от гледна точка на човека е началото на християнския живот, но също така намира израз в новорождението, което е същинското начало от Божия гледна точка. Но работата на Святия Дух не приключва с факта, че определен човек е станал вярващ. Напротив, това е само началото. Една от тази роли е упълномощаването. Исус вероятно е оставил учениците си крайно озадачени, когато е казал в 14 глава от своето Евангелие, Иоанн пише 12 стих: истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши дори по-големи, по-велики дела от тях, защото аз имам при Отца. И сигурно се питали, нема това е възможно. И сигурно днес ние се питаме, нема е възможно днес да вършим по-велики дела от тези, които Исус извърши. Сигурно тогава изглеждало невероятно за учениците. Те са били наясно със своите слабости, както и ние с нашите. Но когато духът се излива на Петдесетница и Петър проповядва уверено, 3000 души отварят сърцата си за вярата. Доколкото ни е известно, Исус не е имал такъв грандиозен отклик. Ключът на успеха на Христовите ученици не е техните собствени сили, а действието на Святия Дух. Дори когато Исус нахрани 5000 души, по-късно се казва, че не всички повярват и те продължаваха да идват заради хляба и рибата. Когато един християнин е обитаван и изпълнен с духа, той е обречен на успех в свидетелството на за Христос, защото е упълномощен от Святия Дух. За мисионерското служение на апостолите Исус им осигурява Святия Дух, за могат да проповядат прощението на греховете. И това е една друга важна особеност на областяването, в което намираме чрез Святия Дух. Акцентът тази заръка за нас е чрез силата на Духа да проповядваме прощението на греховете. Ние сме областени да проповядваме прощението на греховете. Така трябва да тълкуваме следващия стих. На които простите греховете, простени са, на които задържите, задържани са. Това е един стих, който, както знаете, често се тълкува погрешно и се разбира погрешно. Един автор казва, когато Христос нарежда на своите апостоли да прощават грехове, той не им предоставя правата, които принадлежат единствено на Него. Само Той може да прощава грехове. Само Той им заповядва в Неговото име да прокламират прощението на греховете. Буквално този стих може да бъде изказан така. Но онези, чието грехове вие прощавате, вече са били простени. Но онези, чието грехове вие не прощавате, не са били простени. Първите глаголи в двете части на изречението внушават формата на глагола, внушава мигновено, неотложно действие. А вторите са в
страдателна форма, което внушава постоянно трайно състояние. Бог не прощава греховете на хората заради нашето решение, нито задържа прощението, защото ние не го даваме. Ние само го обявяваме, ние не го създаваме. И това е същината на спасението. И всички, които изявяват благовестието, се докосват до последствието на прощение или непрощение на грехове, зависещи от това дали слушателът приема или отхвърля Господ Исус като носещ греховете. Никъде в книгата Деяния на апостолите не откриваме нито един случай, в който някой от апостолите да е прощавал нечии грехове. Но виждаме, че те отиваха и проповядваха навсякъде прощението на греховете. И това е само единствено чрез кръвта на Христос. В Стария Завет прощението на греховете бе основано на факта, че Месията, Христос, ще дойде и ще умре. Така Бог спасяваше, както казваме, на кредит в Стария Завет, докато Христос да дойде и да плати наказанието. А днес Бог прощава греховете, когато ние вярваме, че Христос вече е извършил това дело на кръста. Така че прошката и задържането са резултат от проповядването на благовестието в името и с властта на възкръсналия Господ. И все пак, намираме някои малки изключения в пета глава Деяния на апостолите. Апостол Петър използва една особена власт. И Анания и Сапфира умират. А също така апостол Павел задържа греха на един човек в 1 Коринтяни 5 глава, 3 стих, се говори за един, който е предател на Сатана. Но това е дисциплината в църквата. И това е една мярка, наказание и отменене само в този живот. Едно временна мярка. Как можем ние днес да прощаваме грехове? Като споделяме благата вест, като споделяме вярата, като споделяме Евангелието. Когато някой повярваше в Исус, когато Исус беше на земята, това се считаше за естествено, нормално, как Той е на власт, Той е Исус. Но когато някой се обръща и се наоръжи, когато ние споделяме Божието Слово, ние, които сме недостойни, това е невероятно. Но това прави святия. На които простити греховете, простени са. Се случва, когато изявяваме Евангелието на Божията благодат. Затова ние имаме една голяма отговорност днес. Ако не изявяваме Евангелието на света, греховете на хората няма да бъдат простени. И ние имаме единственото средство, което може да донесе прощение на света. Евангелието, благовестието на Господ Исус Христос. Четох една рибарска история, но не преувеличена, защото журналистите се потвърдили. Между другото, рибарите обикновено обичат да преувеличават. Но все пак те се смиряват от различни инциденти, които всеки един рибар, стъпвайки в реката или на друго място, пада от камъни, мокри се и се връща вкъщи с малко риба, но с натъртвание. Наскоро, дори вчера, разбрахме за бащата на една сестра от църквата в Асеновград, който получил тежка контузия, когато е ловил риба. Но тук това е реална история. Джин Колн се придвижвал с лодка по една пълноводна река в Северна Каролина, САЩ, когато една риба от вида испанска скумбрия скочила в неговата лодка. Рибата дори ударила главата на дъщерята, те били семейство вътре, и имала белег. Това малко момиче имало белег. Рибата отскочила от главата на дъщерята и се спряла в скута на жена му. Момичето получило оплаха дори от този неочакван лов. Както осъзнаваме, повечето рибари не очакват рибите сами да скачат в лодката. Но някои църкви очакват изгубените, невярващите да отидат при тях. Такива ли сме ние?
Вместо да отидем при тях, вместо да бъдем изпратени, очакваме те да дойдат тук, на крака, при нас. Това се случва много рядко. Някой трябва да ги доведе, някой трябва да ги покани, някой трябва да им благовества. Църквата трябва да си при тях. В Матей 9 глава и 10 глава четем, че Исус изпраща няколко вида работници на жертвата. Едните бяха молещи се, други бяха проповядващи, трети бяха евангелизатори. И всички те изпитаха успеха на служение. Разбирам защо някои от членовете на църквата рядко идват на молитвени събрания или участват в библейски групи или в молитвени групи. Защото усещат, че в края на 9 глава на Матей Исус каза на учениците се молят за жертвата, Бог да изпрати работници, и след това същите ги изпраща на работа. Може би чувствата, ако много се молят за жертвата, те ще бъдат изпратени и няма къде да мърдат. Има място за всеки. За всеки член на нашата църква да намери една от своите роли в благовестието, да се включи в молитвена или библейска група, да е готов да посети някое място в София или около София с кратко представане на благовестието или по-далече, с някаква по-голяма перспектива. Бог желая да упълномощи чрез Святия Дух всеки един от нас, за да се прогласи Евангелието напълно между нашия народ. Идете по целия свят. Не е непременно на географско понятие или в географски смисъл. А може би това е светът на твоите съседи. Може би е светът на приятелите ти, светът на колегите ти, светът на младежите и светът на децата. И така, онова, което ни предизвика Йоан за мисията на църквата и за всеки от нас лично е: вие сте спасени от Исус, за да бъдете изпратени от Него. Вие сте част от Неговата мисия. Като е вдъхнал върху вас и излял Духа си, Той ви е дал власт да възвестявате Неговото прощение. Разчитайте на Святия Дух да ви води. Амин. Хора, сега ще изпее една песен, която допълва казаното. Защото Словото ми дава мотивацията, че ние сме изпратени. Но около нас, се казва песента, всеки ден вървят хора с празен поглед. Хора в скръб. Те вървят без цел и без път, без да знаят. Отминават в болка, преживяват страх. Сълзите им са скрити в смях. Само Господ ги знае. Затова е нужен Исус. Thank you.
прощение и преди участието в Господната трапеза, нека да напомним какво следва оттук нататък. Имаме само няколко дни до края на този месец и, както ни подсказва програмата, в сряда имаме молитвено събрание, последното за този месец, и то е от 19 часа. Дали ще продължим и през месец септември молитвените събрания да бъдат от 19 часа, зависи от вашето участие, от решението на ръководството. Това предстои да го видим. Се надявам следващата неделя да имаме новата програма за месец септември за всички проповеди и теми, също така и за служителите, за които трябва да се молим постоянно. Вечерта, тази вечер, второто богослужение от 18 часа и темата е да разрешим едно противоречие. Казано е да не хвърляме бисерите си на свинете, а пък ни е казано да бъдем свидетели. Какво да правим? Как да действаме? Вестник Зорница за месец август, който дойде малко по-късно, е вече тук и тези от вас, които още не са го разгърнали, ще съжаляват, ако ни го направят сега, защото има интересни статии, както винаги. Библиотеката работи веднага след служението. Кафе книжарницата има, освен всички неща, които всеки път казваме, има и двумесечната духовна мана и биоарел. Разгласи, о Сионе, вест велика, нека да пееме песента преди участието в Господната трапеза. Песен 600 от Евангелските песнарки. По време на която ще съберем доброволно дарение за Божития на църква. Love.
брати и сестри, ще ви моля да станем да чуем ново учение Божието Слово. Ново Евангелието на Йоан, 15 глава, избрани стихове. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките, който пребъдва в мене и аз в него, той ще дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на отца си и пребъдвам в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това, защото да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповяда. Амин. Преди малко чухме и си припомнихме това най-радостно събитие в историята на църквата. Явяването на Господ Исус пред учениците и доказателството за Неговото възкресение. Но ние знаем, че преди това Той премина през Голгота, през ужасните страдания, които бяха предвидени от Бога, не беше някакъв инцидент случайен, а бяха предвидени от Бога като изкупление, като съвършена жертва за изкупление, за прощението на греховете на всеки, който вярва и приема тази жертва и я издига пред Бога. Но в Евангелието на Йоан, за разлика от другите три Евангелия, не е описан начинът, по който той установява Господната трапеза. Но се споменава, че такава трапеза, такава вечеря е била и там той казва, може би, половината от Евангелието или най-важните неща от своето учение. И там той напомня, че ние без него не можем да съществуваме, да живеем. Първо, не можем да дори да повярваме. И второ, когато повярваме, не можем да продължим да живеем един успешен християнски живот, включително и това, което чухме. Да бъдем негови служители, негови вестители в света. Затова имаме нужда от постоянно пребъдване в Господ. И това пребъдване, разбира се, в ежедневна молитва и изследване и четене и слушане на Слово. Но има и още нещо. Това участие в Господната трапеза на църквата. То също е заповед. Господ казва, вие сте ми приятели, ако спазвате моите заповеди. И това е една от неговите заповеди. Една от заповедите е да идем в света, друга заповед е да бъдем заедно и да споделяме тази трапеза. Да си спомняме за жертвата, която дължим всички тези благословения. И разбира се, тук можем да усетим каква превъзходна любов Господ Исус поднася тези истини. Това за нас, Господната трапеза, трябва да бъде радостно събитие. Да, ние
уважаваме. Защото това е повод да си спомним, че има неща, които не сме изказали. Неща, които не сме изповядали. И че се чувстваме недостойни да приемем тази жертва. Но Словото ни уверява, че ако човек с искрено сърце изповяда дори сега, ако не го е направил до сега, пред Господа своя грех и го помоли да прости и да му помогне да живее според волята си, тази благодат го изпълни и му дава променя живота и му дава нов път. А ние, които сме убедени във всички тези истини, също така ни е заповядано да си припомняме тези истини в това общение на светиите. Светиите, така сме наречени ние, защото сме оправдани от святия Бог заради святата кръв на Господ Исус Христос. И затова нека и сега да пристъпим с това, тази благодарност и с радост, а също така да си изпитаме себе си дали изпитваме достатъчно любов, както към Бога, така и към ближните, колкото и да са различни от нас, както и да смятат, както и да виждаме, че имаме различен с тях, но да ги обичаме, защото това е също самото Господ. И затова сега нека да наведем и за молитва. Святи Господи, и сега, когато пристъпваме към даровете, които си ни заповядал да споделяме, за да си спомняме Твоята жертва на кръста, молим Те да ни изпълнеш с този дух, който даде на апостол и на апостол. Тази благодат да можем да разбираме, осъзнаваме величието на Твоето дело в нас, в църквата си. Дай ни любов към Тебе, Господи. Дай ни любов към всеки брат и сестра. Дай ни любов към покиващия свят. Те молим да осветиш тези дарове в нас, с нас, заради Твоята слава. Amém. Господ Исус, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което за вас е преломено. Това правете всеки път за мое възпоминание. Господи, благодарим Ти за този хляб, за Твоето тяло, преломено на кръста Голгофски. Ти ни научи да се молим с думите: хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И ние искаме да Ти помолим. Дай ни себе си. Амин. Амин.
вечерята Господ Исус за чашата и каза: това е кръвта на новия завет. Смети ти. Господи, отново приема с благодарност тази чаша и си спомняме за Твоята кръв, която е чиста от всеки грех и неправда. Затова те молим, действай на Святия Дух върху нас и в нас, да я оживотворява и ти да си изобразяваш.